Вижте, аз имам трайна последователна позиция, на която няма да изневеря, а именно, че такси, цени за услуги, обществен транспорт, синя зона не трябва да бъдат повишавани, докато не се реформират харчовете на община Пловдив. Тези услуги е възможно да бъдат повишени едва тогава, когато първо проверим как харчим, проверим целесъобразността на харчовете и неефективните назначения в администрацията и едновременно с това, държа да подчертая, се повиши качеството на услугата. Предлагана. Защото няма обяснение, няма нито едно обяснение, защо синя зона има толкова служители при условие на обстоятелството, че е възможно да се заплати с SMS, възможно е да се заплати на паркомат и едновременно с това има служители, които стоят и късат талончета. Искам да припомня, че 80% от приходите за синя зона са в резултат на изпратени SMS-и. 20% от приходите са в резултат на скъсани талончета от служители. Докато в разходната част на бюджета, уважаеми журналисти, 80% от разходите са за служители, 20% са за други дейности. Тоест, с 80% разходи в предприятието генерираме 20% от приходите. Тук има нещо сбъркано и не трябва да платят поривчани за тази грешка. Това мисля аз. За обществения транспорт, знаете позицията ми, там имаме системен, методичен проблем, който е най-напърво място на ниво неосъзнаване на обстоятелството, че качественият обществен транспорт влече след себе си качествен живот в града. Неосъзнаването на факта, че едно евро инвестирано в обществен транспорт се връща в рамките на 4 години по 4. През други инвестиции в града. Повишаването на цената за обществен транспорт е възможно само единствено след сериозна реформа и тогава, когато пловдивчани се возят в автобуси за 100 милиона, а не безцелно и нецелесъобразно, особено в условия на неясни харчове от страна на превозвачите. Не може да късат, да пише, че по някои линии се продават средно 3 билета на ден, на курс, и някой да иска да повишава цената на билета. Значи някъде има проблем. Това мисля. По отношение на таксите, извинете, припомням, че пътят да свалим цената на таксите, не да я повишаваме, е електронизация на услугите. Припомням факта, че размера на една такса трябва да бъде съобразно разходите за извършването ѝ. И аз тук имам много сериозни притеснения за законосъобразността, уважаеми журналисти, на това решение. Как повишаваш таксата без да обосновеш чрез повишаване на разходите за извършване на тази такса? Не знам как община Пловдив ще изготви тази обосновка. Изненадан съм. Но това ще следи отблизо, защото съм дал дума на пловдивчани, че решението, което приема общински съвет, трябва да бъдат законосъобразни. Страхувам се, че е необходима на първо място реформа по отношение на предоставянето услуги на община Пловдив и начина, по който това се случва. След това може да говорим за нови цени на таксите в общината. Мисля аз. Това е моята оценка.